Живче, нагостихте ли хората? Чувам гласа преди да видя човека. Аз съм застанала пред една отрупана с морски вкусотии маса и не знам към какво да погледна. Не знам какво вие разбирате под гурме, медитераниум, лукс от морски дарове, но аз ги видях в непретенциозния ресторант с русалката, под дървения навис, кацнал над морето на онова място, между скалите, като в гърло, което хората от селото с най-българското име Българево са кръстили Дълбок. Не знам дълбока ли е мъката, дълбока ли е обичта, дълбока ли е душата и доколко е свързано името с човека, който живее, за да работи. В морето, на дълбокото, е двора на моя нов познайник. Човека с широката усмивка и открит поглед. Запомнете името му. Пламен Дяков. Капитане, капитане, кой така те закотвил край брега? Днес разбирам, капитане. Сега, в разбъркан ред, ще ви предам емоцията си. Ще ви обърквам в началото и края, за да бъдем заедно. Все едно сме били заедно на лодката, до масата, сред мидарника, покрай и близо до рибите и дървените колове, с плашилото. Ще се люшкаме в малко сърдитото море, където оператора го хвана морска болест и сбърка посоката на копчето, така че и ние дадохме жертва. Нямаме един кратък разказ, но пък имаме капитана, мидите, морето, чайките и това кътче в европространството, за което някои европейци само могат да мечтаят. Ето и хайверче, например, става много хубава комбинация хайвер. Замръжна филийка така. И с рапан. Рапанче. И от тази саламурийка, която е става нещо много вкусно. И ако ви е замирисало на море, останете с рибаря, който всъщност е капитан на собствения си бизнес. А той ще ви разкаже за кораба БГ, който излиза от плитчините и може би вече заобикаля подводните рифове. За успеха на успелия, за дълбока БГ, където БГ е запазен знак. За трудния път на мидите до трапезата, за пътя отгоре до долу и за мостика на лодката пред ресторанта с русалката в Дълбок. Капитане, капитане, кой така те закотвил край брега? Днес разбирам, капитане, как едно море превръща се в сълза. Това са съвсем натурални пресни миди, хъмсия солена пресносолна, карагьоз пресносолен, рапани, които също са пресни уловени. Всичко това е съчетано в една салата, която се казва моряшко асорти. С хайверчи, с маслинка. Сърмите са също с миди, пълни с ориз, с мидички. Пиперките те са по същия начин с миди с ориз, но всяко едно си има своя вкус за себе си. Има много подправки и то са и местни хубави, такива пресни. На този бряг сме от 1992 година. Значи като просто стъпахме на брега, имаше една рибарска каштурка полусъборена и нищо друго. Слизаше се по един тесен път 2 метра, колкото една каруса да може да слезе, с кола трудно се слизаше. И така, почнахме бягане по мъките. Пътя в един момент тръгнахме да купим си едно булдозерче, тръгнахме да си го разширяваме с наши сили. От 2 метра си го направихме 10 метра широк, просто защото
трябваше да се направим бетонен път, цяла зима вървяхме пеша. По 5 месеца колите не стояха горе. От тук хванат зимните есенто време, пътя е кален и просто не може да се изкова, не може да се качиш. И така на 5 години тъй карахме. Не малко пари струва този път, защото ако не бяхме ги дали за пътя, може да си купим една голяма гемия, да работим с нея, да риболовим или нещо друго да направим. Но ние правихме път, защото да може да се придвижваме и зимата, да може да сваляме провизии, нали, да комуникираме. Доста години, значи, трябваше и от някъде да вадим пари. Затова си купихме един италиан полунакъсан и почнахме с риболов. Така се издържахме, защото мидарника още го нямаше. В Варна го конструираха. И 93-4 го пуснахме в морето, един мидарник подводен тип. Желязна конструкция. И така почнахме. Но мините все още не идваха. Значи зареждахме, правихме, строяхме, от мините бяхме на червено. Пълен фалит. И да произведем миди, не можехме да ги продаваме. Хладилниците в един момент се задържаха с миди, просто няма пазар. И така, после през тези години основно с риболов се изпитавахме. И за късмета доста риба имаше тези години. Което живеехме, просто колкото да... Смел човек ли си ти? Какво значи смел човек? Те по принцип много мъже са смели, ама някак си човек не трябва да се дава, не трябва да отстъпва. Значи аз ако бях да отстъпил пред трудности, пред морето, до сега нямаше да се натуи да реже, примерно. Всичко беше много хубаво, докато работехме, се борехме в беднотията, докато ни живна пара малко така от пикник от това онова и почнахме да се разделяме. Значи, преди да бяхме 5 човека, като почнахме, значи забравих да кажа. Един човек, понеже той напусна, от негови съображителни причини, другия просто имаше 2 студенти над главата си, не може да ги издържа. Той се принуди да напусне. Третия и той по някакви такива обстоятелства той напусна и останахме 2, които да се борим тук. И трети имаме, но 2, които се борим с идеята, защото на този бряг стъпахме основно да гледаме миди. Но мидите не идваха. Но някъде 2002 година с моя съдружник просто се разделихме. Аз зато и казвам, всичко е хубаво, докато няма пара. Парата почна да играе, хората стават други. И така, разделихме се и значи през това време аз се махнах без нищо. Докато всичко остана при него, пикника се работи, мидите се работят. Аз се останах с риболова, с таляна. И се принудих, бягане по мъките, да си изкарам разрешително за петно за мидарник, защото старото петно си останах в старата фирма. И така, бягане по мъките, за 1-2 години си изкарах разрешително за едно петно на концесия. И оттам нататък полека почнах да си изгражда мидарник. Почнах да строя. Значи преди да почнах да строя, просто като се разделихме, къде са заеми, къде си купих едно корабче риболовно. Просто той не беше наш съдружник на времето, като се раздели, човека си намерял се по някакъв начин, взимал се на корабче
И аз го купих от него. Корабче се казваше Скитник. Той беше окръстил той. Скитник, добро руско корабче, с всичките му качества. Имаше район на плаване Черно море и Азовско море, Босфора. И така почнах улов за акула. Наех си екипаж, но не всеки път влизах, когато ги пусна екипажа да риболова, оставаше ми свободно време и просто трябваше нещо да прави. Зато и заложих кораба в банката и с тези пари почнах да строя това ресторанче. И беше добре, кораба се риболова, аз се строя, организирам си работите, но в един момент, колкото хубаво, корабчето го арестуваха в руски води. Там са кулите, работихме на границата. Там се работеше. Значи, доколко са били в руски води, никой не може да се докаже, защото ние имахме навигация, обаче руснаците не приеха координатите, никой не нагледаше, няма кой да ни защити в Украйна. И си го прибраха. Хванаха адвокати в Одеса, но искаха ми пари на сметки, на 3 сметки да ги преведа, за да ми го освободят. Такива истории. Струваше ми още един път да го купувам наново. И зато и го прижалих. Понеже в този момент строях това ресторанче и той зато и беше с корабчето. Вечер тихо влизаш в кръчмата предишна. Там сега танцуват младите. Даже да извикаш, кой ли ще те чуе? В миналото плува твоя свят. И така. Почнахме от рибари, станахме кръчмари в един момент. Значи, не разбирам много този занят. Значи ресторантьорския, но човек се учи, нали, полека-лека. Цялото ми семейство е ангажирано с този вид бизнес. Капитане, капитане, кой така те заготвил край брега? Ти каза най-хубавата и най-лесната рецепта, но само жена ми я може. И е специалитет. Кажи този специалитет ти на Живка. Значи, това е една просто ядене, такова риба с картофи. Но е много ефикасно, просто. Значи ефектът се получава страшен. Картофа отдолу, рибата отгоре и когато се печето и нещо, картофа издърпва всичката вкусотия на рибата и става толкова вкусен, по-вкусен от рибата. Това е на вашия дом, а и на ресторанта дълбоко. Значи за всяко семейство е така за ядене за половин час, което се готви толкова бързо. На фурната го хвърляш, докато си приготвиш масата е готова. Капитане, капитане, кой така те заготвил край брега? Той, що е на масата, всичко е абсолютно прясно. Нямам една миличка замразена, с която да работя. Примерно, имам наплив на хора, еди какво си. Всичко на момента се прави и на момента се предлага. Може би зато и хората предпочитат да се нот. Значи първата година, като го отворихме, просто в един момент, нали, викаме, нали, като има наплив, да има миди за резерва, замразени. Един човечец възрастен такава, още на първи месец ми каза, така вика моето момче, аз замразени миди всякъде мога да ям. Още тук съм дошъл да прасна, ако искаш да правиш бизнес. И той ми беше за замразенето на миди. Просто нито една мидичка нямам замразена. Сега да ми свършат и спирам просто. И никога не съм оставал без миди, просто имам си и снабдявам. Влязохме в морето, отидохме там в твоята ферма. И там ти ми показа тези чорапи с миди. Ние си зареждаме чорапите с мида, която е примерно 1 сантим голяма, спад.
И си ги оставим вече там да растат в морето, което след вече година. Създаваме условия с шамандури, с поплавъци. Обаче Митот хайверва. Митот хайверва е той лошо, този полеп спад полепа по тези чорапи. И в един момент той е толкова много, че примерно един чорап, ако произведе 20 кг миди, чорапи, нали, се получава така, че отгоре му се полепа още 60-80 кг дребна мида. Ето този момент не може да го избегнем. Просто още сме пионери в тази област. За мен е специално. Тези таляни съществуват, аз мога да кажа, нали, от прадедите ни, от царско време, от какво ли не. Винаги е имало таляни. Значи, от поминъка на населението тук, значи едно рибарство, нали, земеделие. И много народ се изхранва просто от тези таляни. Един талян работят 7-8 човека, това са 7-8 семейства, които се изхранват от един талян. Той се пуска някъде март, началото на март почва се риболова, до края на примерно октомври, средата на октомври, се прибират мрежите и се занемява, изкарват съколовете. И тъй, значи таляна вади риба. На времето имахме борци, всички лодки се събирахме от страната. Борцата не беше в кавара Чиракмана, имаше един мост, те го събориха. И всичките риба там се издавахме. Сутринта събираха 7-8 лодки, пълни с риба и всичко се приемаше до обяд. Имаше организация, просто в момента тази организация няма. Сега в момента има една свобода. Аз специално за себе си имам си магазинче за риба в каварна и там си пласирам, когато мога пласирам. Усещаш ли ти кризата? Тази световна икономическа криза? Когато се качихме в лодката и ти казваше и да знаеш, че кораба по-лесно потъва, отколкото лодката. Това е като в живота. Значи големия бизнес стават много пари. И когато вземе назад да върви, трябват много пари. Малкият е по-може да спаси, според мен, нали. Значи, аз никога не съм чакал от едно нещо да печеля. Просто за основния ми начин, като съм почнал за риболова 1983 година, основно занимава с лов на акула. И до 2004 година се си поддържах този улов. Значи един занят, ако го няма в тебе нюха и нямаше тръпка, не става. Рибарите са хората, които живеят край морето. Нито Добрич ще стане рибар някога, нито отиде къде си. Значи моряк може да бъде, да пътува по кораба, да се качи там, да му кажат днеска ми и тук и търкай там. Но рибар няма ли го в кръвта, няма ли го в гената, просто не се става. Не всички стават рибари. Има ли бъдеще морето и нашия живот, и поминъка, и това всеки да остане на мястото, където е роден, има поминък? Ако се пазим морето, ще има бъдеще, обаче в този си вид, както се продължава, не виждам бъдеще. Както цялата ни държава рухна, така рухва и морето в момента. Така се унищожава. В момента се трави поголовно дъното за калкан, за рапан. Това е пълно унищожение на фауната. Обаче няма органа, който трябва да защити, го няма. Няма кой да ги спре. Това е болният въпрос. И морето се заминава така. А как може да се спаси морето? Какво трябва да се направи? По-строги санкции трябва. Аз не виждам такъв начин друг по друг. Не можеш ти да натравиш, да водиш днеска 500 кг калкан, от този калкан, ако има 50 кг годен, другия всички е му метражен, пък самия калканолов дън не е забранен, само трал не е забранено. Значи това е положението. Ореса и толкова. Улова на рапани с тралове, същата работа. Значи един трал
поне 30 сантима, 20 сантима в динята върви. Унищожава всичко. То се е наслоил пласт миди, той всичко се нарушава. Каква риба чакаме? Капитане, капитане, кой така те заготвил край брега? Какво учиш децата си? Кой е законът, който те трябва да спазват? Кои са думите, които утре те ще казват на своите деца? Какво трябва да запомнат от тебе? Да са работливи. Работа и това е. Ние поне по този начин се вадим прехраната с работа. Ние чакаме от някъде нещо. Значи аз ако ми работа, някой ден да даде. Просто това е. Казват, че сме май от тия, дето карат в немотия, но от всички ние сме си най. Нямаме си злато, нито нефт, в този тъй начупен наш релеф, но с друго сме богати, с нрави чудновати и от всички ние сме си най. Живеем юнашки, живот сиромашки, по някакъв странен, неписан закон. Един да си пие, друг да му плаща, какво да се прави? Балкански синдром.